И на финала още на тема детско здраве. Около 11% са недоносените бебета у нас. Те имат нужда от постоянен близък контакт с родителите си сред раждането, дори и докато са в кувьоз. Таня става майка за втори път на 11 май. Бебето често е в прегръдките й. Успокоява се и аз съм по-спокойна. Виждам го какви мимики прави и всичко. Спира да плаче, прави някакви физиономии. Интересно е. Родителите на недоносени деца обаче нямат щастието да са близо до тях след раждането. Виждат ги по график, докато са в кувьоза. Родителът не е посетител. Ние трябва да бъдем до децата си, защото те имат нужда от нас. Ние може да помагаме за тяхното по-бързо развитие, за тяхното по-бързо излизане от болницата. От фондацията се надяват болниците у нас да започнат да практикуват по-често кенгуру грижата, при която контактът на семейството с новороденото е неограничен. Когато майките идват, когато ето както тук има една майка, която му говори, която го пипа, която се контактува с него, детето се чувства много по-добре. В Майчин дом планират да разкрият отделение за кенгуру грижа, в което родителите на недоносени деца ще могат да остават и да се грижат за тях. Като на хотел, ама с детето и под медицински контрол, за да могат да бъдат по-спокойни. Наистина това доста ще помогне в грижите за тези деца. Очаква се отделението за кенгуру грижа в Майчин дом да заработи до края на годината. До тогава родителите на недоносени деца могат да ги виждат по 1 час 3 пъти седмично.